Добро утро! На 18 май ще се провежда държавния зрелостен изпит по български език и литература. Ще изтегля представител на репортерите, които присъстват в залата, който ще генерира изпитния вариант. Добромир Видев. Добро утро! Заповядайте. Мога да покажа и други. Да, покажете. Да. Че всички присъстващи са вписани. Илияна Димитрова. Да, едно, две само да покажа или всички искате. Да, ето вестник Азбуки. Нова телевизия. Да. Мисля, максимално. И бити ви. Господин Видев, заповядайте. Ами, трябваше да ме напърва леко на инструктажа. Така. Какво да кажа? Нищо не кажа. F9. Държа. Да ви е лека ръката. Сега трябва някой да ми каже да пусне. Сега ми тискат палци всичките. Ти кога ще реша? Когато реша. А, когато аз реша, добре. Когато ви решите. Ими... Ето какво ви рекичка ръката. 13. Успех на всички, това ще кажа. Както виждате, възможните комбинации заедно с темата са над 5 милиона и 800 хиляди, така че комбинацията, която е изтеглена, е номер 13. Искам да пожелая успех на всички зрелостници. Статистически, тези, които са подали заявление и желание, са декларирали да се явят днес, са над 46 хиляди и 600, като в София са над 9 хиляди. За да имат успешно издържан държавен зрелостен изпит, са необходими минимум 30 точки, максималният брой точки е 100. Пожелавам на всички успех и дано да изкарат 100 точки. Мислите, че ще има проблеми с придвижването на децата, бяха притеснени на този ден? Направили сме всичко възможно. В цялата страна сме информирали, проведени са разговори персонално от страна на министъра, с кмета на град София, не мисля, че ще има проблеми.